Ето как създадох визуализацията към песента "Вечернице". На първо място трябваше да подсигуря липсата на бюджет за истински видеоклип. След това написах Венера в Google и още първия резултат породи идеята за огърлицата, която направих. За направата я използвах 2 вида дървени маниста, малко по-дебела тел, клещи и моментно лепило. Първо отрязах необходимата дължина тел, оформих я и започнах да нижа манистата, като поставих 2 от кубичните по средата, към които после да залепя кръста. Как направих и самия кръст? Просто залепях и подреждах купчета, докато постигна желаната форма. След това съединих всичко с малко гафер и ето крайния резултат. След като приключих с огърлицата, сетнах малко осветление, снимах с телефона и отидох в CapCut, където първо изрязах бекграунда, после добавих строк, за да прикрие несъвършенствата на бекграунд ремувала и накрая пляснах един филтър. След това сетнах розово и черно в бекграунда, които да се редуват с транзишъни. Надрасках таговете, добавих ги в проекта и отново бекграунд ремувал, промених им цветовете и ги дублирах в проекта, за да направя сенки, като първо уплътних черния цвят, върнах се в настройките на бекграунд ремувала, умекотих контурите с федър и намалих плътността в opacity. Последната стъпка беше да върна основния трак и да преместя сянката. Направих същото с всички тагове, сетнах само звездата с други цветове, добавих сянка и на себе си и промених ъгъла в rotation. Добавих няколко ефекта и вече виждате крайния резултат. Слушайте "Вечернице".